Вирго! Айде, брат, тега, ама до край! Лита на хамарър, брат! Айде, бе, си да се качиш догоре, брат! Ей, беше ли се догоре, брат! Да, кино, ме, брат! Айде, бе! Вирго, бе, ти знаеш кога ще гаджи? За почетък, брат! Абе, пие пе кугра, хеле, пе качо! Абе, спусти се пак! Пие хамарър, се ламо, побърнат! Е, я ще че го пам. А кой ще дава бъдни с лова рефлектора? Улете се пе, кога града увар, да бай. Трябва да се увлечам да си. Ай! Не, сега се одра, брат. Не, падям. Ай, кому ще се сочи екипи на место? Не, ме жешко ме. Ей, ти смотиш ли за бандера? А? Смотиш ли за бандера? Пробвам на мъсти. Той кой ти рипва да спасам барда. Бери, не, мене ми заплива, бе. Послушай, екипа, подмей. Екипа, екипа, една. Лайфгард, лайфгард. Ай, бе! Не удри глава. Беше заграган тоже. Не, бе, не тук. Бандера, идам! Ай, не, не. Ай, не. Ай, не. Ай, не. Ай, не. Ай, не. Ай, не. Глупия. Постой, не се бе будал. После трябва да се. Папа, не ме да тема. Не, гледай, що снимаме без вас.